Какво става, хора? Аз съм Цеката HD и днес продължаваме нашата кариера вече втори сезон, втори епизод с Борусия Дортмунд. Благодаря ви много за всичките коментари, които написахте. Казах ви в края на клипа миналия епизод да напишете футболисти, които искате да взема в нашия състав. Мерси за цели 50 коментара. Има вече и 100 лайка сме събрали. Благодаря ви много. Както винаги, има коментари, които няма как да взема футболисти. Исках да взема Ярмоленко, как ви казах. Ярмоленко се казва този пич от това. Нали, където го взеха в истинския живот Борусия, обаче за съжаление него няма на FIFA-та, така че съм избрал най-добрите от коментарите, най-добрите 4, които ми предложихте. Всъщност са 3 даже. Куинси Промес, Желсън Мартинес и Карим Белараби. Значи тях тримата, ще избирам между тях тримата. Най-вероятно Куинси Промес ми изглежда най-добрият вариант. Или също така и Желсън Мартинс. Абе, тримата са добри, така че не мога да кажа точно сега. Ще изчакам да им дойдат, да видя колко пари ще искат за тях. И нали, колко ние ще мога да предложим. Така. Ман Юнайтед са се... също така и Наки Уилям, забрах да ви кажа. Ман Юнайтед са се... не са приели офертата, която им... предложих за Осман Дембеле да дадат малко повече пари, така че... Така, единият футболист от тези четиримата е Инаки Уилямс, както виждате. Наистина много добър футболист, перспективен, млад. Затова ще се опитам да го взема него. Така, оферта за Вайгъл, той не се продава. Също така и Мерино няма да се праща под найем. Така че чакаме сега оферта. Надявам се някой отбор да прати и да има повече пари за Осман Дембеле, да може да го продадеме. И така. Ето ги и за всички парите, които искат от техните отбори. Така. Около 50 милиона, то е нормално. Така, значи ще им предложим 40 милиона на Спартак Москва. Мисля, че това са те, да, Спартак са. На Спортинг Лисабон за Желсън Мартинс. Той е уникален футболист. Ще им предложим също 40 милиона. Мисля, че трудно ще приемат за 40, но ще се опитаме. И също така за Карим Белараби ще искам 38 милиона. Така че да видим какво ще кажат те. Поредна оферта за Осман Дембеле от Манчестър Юнайтед. Не мога да разбера защо ми предлагат толкова малко пари. Добре, 51 милиона. 51 милиона да ми дадат и им го давам веднага Осман Дембеле. Така, Спортинг са приели и Спартак Москва са приели 40 милиона, което е добре, защото е доста 10 милиона по-малко от цената, която тя искаха. Така че това е добра новина. Така, предлагам си на Желсън Мартинес работите, които той иска. Също ще предложа и на Куинси Промес. Той иска много повече заплата от Желсън Мартинес, със сигурност. 3 години и Кършел Фърст Тим. Така, да видим кой ще приеме и дали ще приемат изобщо. Така, хора, Манчестър Юнайтед ще вземат Осман Дембеле за 51 милиона и 500 хиляди. Така че ще останем без Осман Дембеле, което означава, че задължително ще трябва да вземем един от тези футболисти, които от тези трима футболисти, Наки Уилямс, Куинси Промес или Желсън Мартинес, просто няма как. Въпреки че и Пулишич не е слаб футболист, но определено ни трябва някой, който... В смисъл повече оверал. Определено ще ни трябва и с повече опит. Той е на 18 години, мисля, че е Пулишич. Така, Желсън Мартинес е приел и Инаки Уилямс е приел. Значи, хора, ако трябва да избирам аз, наистина, то аз ще избирам да. Мисля, че Желсън Мартинес е много по-добре от Инаки Уилямс. Има много, много се развива, наистина. 90 оверал може да се развие този футболист. Но ще изчакам да дойдат скаутите, да им дойдат, да мога да видя колко оверал са и какви показатели имат, така че ще изчакам още малко. Ето, Осман Дембеле сме го продали за 51 милиона и 500 хиляди на Манчестър Юнайтед, така че имаме 100 милиона май. Да, имаме цели 100 милиона за футболист. Ние ще похарчиме около 50 или 40 за футболисти. Нали, за дясно крило, така че ще ни останат още пари. За това ще мога да направим още един трансфер, може би, не се знае още. Така, оферта за Шкодра Мустафи от страна на Ювентус, която аз реджектвам със сигурност. Шкодра Мустафи не се продава.
Още една оферта за Шкодра Мустафи от страна на Саутхемптън от 45 милиона, което е доста, но аз няма да го продам, както ви казах. Поредната оферта за Шкодра Мустафи, колко е искан този футболист, този път от Реал Мадрид, но вече реджеквам абсолютно всички оферти за него, защото ми писна да ми пращат футболисти оферти за него. Така, оферта за Свен Бендер от страна на Арсенал. Арсенал имам пари, така че аз ще им искам 23 милиона, надявам се, че ще вземат да приемат, защото Свен Бендер няма да ни трябва през този сезон. Така, 17 милиона ни предлагат Арсенал. Дигнаха се още малко. Добре, 19 милиона. Повече не мога да сваля. 19 милиона за Бендер. Надявам се, че ще приема тази оферта, която им предлагам. Добре, хора, направих избор и това ще бъде Желсън Мартинес от състава на Спортинг Лисабон. Уникален футболист, както ви казах. 45 милиона ще дадем за него. Много се развива, както ви казах вече. 90, до 90 оверал мога да го качим, но нали, трябва да изиграем поне още 1-2 сезона. Но няма значение, мисля, че ще се представи наистина на много високо ниво Желсън Мартинс, така че взимаме го и надявам се, че той ще бъде достоен заместник на Осман Дембеле. Арсенал са взели Свен Бендер за 19 милиона, което значи, че той вече няма да играе за нашия отбор. Свен Бендер беше достой капитан през миналия сезон, но сега няма да ни трябва, защото знаете, взехме Топрак и този сезон за него щеше да бъде най-вероятно на скамейката, така че трябваше да го продам. Така ще изглежда и нашия титулярен състав за момента, искам да ви го покажа. Обаче Полишич влиза вътре на място на Вайлерфер. Това изглежда, това е нашият отбор и така ще изглежда нашия титулярен отбор през следващият ни матч, който ще бъде със съставът на Кьон, мисля, че сега ще ви кажа, не съм точно сигурен. Да, със съставът на Кьон е следващият ни матч. Ще го изиграя този матч и ще останат 1, 2, 3, 5 дена ще останат до края на трансферния прозорец. Така че тези 5 дена, нали, след като свърши матч, ще приключи епизода и виждате, за вас има самостави от 83 милиона. Виждате, 83 милиона имаме бюджет в момента. Така че искам за тези 83 милиона да ми кажете кой футболист да вземеме, който може да вземе наистина много добър футболист. Така че този път ви, може да пишете който футболист искате. Ще избера най-добрите коментари, ще ги сложа в шортлистата и ще избереме един от тях. Така че пишете коментари в под клипа, след като го кача, и също така, ако събереме 100 лайка, ще съм си много щастлив и доволен от вас. Така че да отиваме към матчът ни с Кьон. Да, само няма да ви го дам. Добре, хора, започваме и първият ни матч през този сезон. И при това сме домакини. На Сигнал Идуна Парк играем срещу съставът на Кьон. Съставът на Кьон ние май преотстъпихме на тях. Наш футболист, мисля, че Суботич им продавахме на Кьон, не съм сигурен. Но май на тях го продавахме, така че има футболист от нашия отбор в Кьон. Съставът ни, нашият състав, ви го показах преди да започнем матчът, така че не мисля, че трябва да ви го показвам отново. Затова нека да започваме матчът ни. Към новото попълнение Желсън Мартинс. Браво на Желсън Мартинс. Подаване по земя, не всъщност по въздух беше това подаване на Желсън Мартинс. Хубаво беше там, засече с глава някой от футболистите нашите. Но имаше рикошет там. Горецка е бил това, да? Имаше рикошет в защитник. Мисля, че тази топка влизаше във вратата. Марио Гьоце сега центри от корнера. Няма там кой да играе с глава. Пита Майо Цуботич от нашия бивш футболист, сега Рафа Гереро. Центриране. Топрак не успя там да изиграе с топката. Рафа Гереро връща топката в наказателното поле. Удар там на Мустафи. Много слаб беше той, но все пак затрудни вратарът на Кьон. Рафа Гереро споредно центриране. Удар с глава там на Топрак ли беше той? Не, на Александър Лаказет, но покрай вратата минава. Натиск над съставът на Кьон, страна на Борусия Дортмунд.
Браво, бе, момче. Сега топката отнета. Желсън Мартинс към Марио Гьоце. Марио Гьоце му връща топката. Колко е бърз Желсън Мартинс. Центриране е хубаво, центриране там. И топката е избита за пореден път пред крака на Лаказет. Нашият бивш футболист Суботич. Удар пореден с глава на Рафа Гериро е този път. Този удар, но отново над вратата. А, Лаказет. Търси Марио Гьоце. Марио Гьоце към Желсън Мартинс. Лаказет с много хубав пас към Марио Гьоце. 1-0, каква атака от страна на нашия състав. Капитанът ни през този сезон, той ще бъде капитан. Марио Гьоце успя да отбележи след този уникален пас, вижте, между краката на Суботич. С петичка Александър Лаказет, уникална асистенция и повеждаме 1-0. С топката. Подава към Вайгъл, който търси Марио Гьоце. Уникална игра на Марио Гьоце. Удар после, спасяване там. И Караско, леле. От малък ъгъл беше този удар, но определено Караско можеше да се справи по-добре. 71-ва минута ще направим смените в нашия състав, защото виждате, че някои футболисти са се изморили доста, така че ги правим. Махмуд Дахуд ще влезе на място на Марио Гьоце. Също така Караско ще излезе на място, Шура ще влезе на негово място и Андре Силва ще влезе на място на Александър Лаказет. Така че това са смените, да продължаваме нашия матч, защото определено не е свършил още. Сега фаул, 85-та минута, фаул за Кьон, центриране там! И първото по-сериозно, т.е. най-сериозното положение на Кьон беше през 85-та минута, удар с глава, но за наше щастие топката не намери очертанията на вратата. Махмуд Дахуд сега, ще успеем ли да направим последна атака? Не, защото матчът свършва. Първа домакинска победа и първи матч, т.е. първа победа за този сезон изобщо. Доволен съм от нашите момчета, на абсолютно надиграхме състава на Кьон. Но, както винаги, не успяхме да си вкараме повечето положения и трябваше да треперим на краят на матча. Виждате, Лаказет е играч на матч с една асистенция и Марио Гьоце с гол. Виждате, Желсън Мартинс има 8,5 оценка, което е уникално. Мисля, че целият отбор игра добре, няма човек, който да не се представи добре. И съм наистина много добър, много доволен от Желсън Мартинс, защото се надявах, че ще е добър и така се оказа. Така че, браво на Желсън Мартинс. Добре, хора, тук ще приключи нашият втори епизод през новият ни сезон, т.е. вторият епизод. Значи не знам кой епизод е там, няма значение. Тук ще приключи той, както ви казах, остават 5 дена до края на сезона и на първият трансферен прозорец и там последният ден, който там мога се направят и в него трансфери. И ви оставам на вас, както ви казах, имаме 83 милиона бюджет да вземем някой футболист, който вие ми предложите, предлагайте футболисти, този път няма значение, който искате. Смисъл, Роналдо и Меси няма смисъл да ги предлагате, защото няма как да ги вземем. Това е абсолютно нереално и знаете, че аз не обичам да правя такива реални трансфери. Така че, чао-чао!